Gledet kak vama autisti. Си пържет моза сит. Не те виждам. А, виждам те. Уоу, защо си мъж? I don't know. Oh, you have a nice... Брат, виж какъв е смешен. Чакай. Къде си за чето? What? А. 55 бискам. You have some delicious green or brown, I don't know, I can tell, eyes. Ева ги delicious-то. А, тук си въртна ушите. Учите! О, really? Да, ама не знам нещо, просто погледна надясно. Какво ми се... Еми, ще го видим. Добре, какво трябва да правим? This toilet, защо? I'm moving, видите. Mm. Escape, how? Locked, Еми, GG. Well played, nice try. Ето как в кинефа няма нещо. Някой чука. Къде? Окей. Кой къде? Някой чука тука. Кой искаш, кажи. Парно ли искаш, ще ти го дам? Не. Как? Оф, боже. Братле, ти си по-черна от мен. Чакай да просто случайно намеря ключовете и вика, аз ще ги пусна и така, защо да не. Да, защото да не се мъчите, защото сте тъпи и го усещам от преди да сте почнали играта. Оооо, да я поглеждай лампата, учите ми. О, майко. Where? Oh, fuck. Кое? You need what open? Това се избуска всеки ви стена. А брик? Ти чуваш се? А, взех да брик. I can't reach it. Thank you, man. Как да го взема? I have a brick. Еми, брик. An ordinary brick. It can probably be used to bash something. Удари вратата. Ами не иска! Да, с какво мога да си взем ключа? Ако още път погледна, то обръх ще ме за първ път. А, I'm very confused. Pick it up. Окей. Окей, брода. Чакай. Какво можем? Нека помислим. С легото не моля. Чакай. Брик. Не. Я ударим мивката. Ами не иска. Не моля да фърлям. Не. Я чакай, яде. А, не мога. А, ето. Ето към е даде го. От... Брате, това е толкова рандом. Ето това горе. Ще да е лесно, ако запаля една цигара и това да се включи. Брик. Бро. Къде мога да... Брик. Can't reach it. No shit, Sherlock. Я пробвай в туалет надо. Как да го... А... Never mind, брат, какво трябва да правим? Не мога да разбера. Тупаш something. What? Какво? Ами, трябва да ударим нещо. Еми, именно да е what? Тубаш. А, тръбата. Дай бушния. Тука, рафта, не знам. Или просто да се счупим леглото. И да, рафта е! Рафта ли? Да, майка си. Ей тука, виж как е. Да! Смарт. Да, това се прави автоматично. О, да, и бръка ще се счупи от това. Айде взимай ключовете сега с тази. А... О...
Вау! Отключвам. Попрям сега. So it begins. Окей. Какво има тук? Тук има някакъв бутон. Кой това е? Взех нещо. Ах, взех стълба. Weird tool. Сега да като be used to reach high places. Като какво? What you mean, high places? Тук нямаше ли един стол, бе? О, майко. А, тук има някакъв код. Ма не ми харесва какво се прави тук. Стресно. Има weird tool. Weird ли? А, what? Тя мога ги... Тук е отворено, ела. Чакай. Знам. Как се взе от тук? Как да... Чакай. Пействам the weird tool here. Цигари. Тук му говорих за това. Какви неща имаме? Ах! Часовник. Open компас. Something is blocking the door. Компаса ми показва на къде да ходя. Уоо! Тук бе някакви документи. Тук има insert код някакъв. Тук е някакви шетни, има лупичка, нищо не мога да я правя. Какво правиш, бе, брат? Трябва шкафове. Е, това го скарах отгоре. Я? Май ева да си учиш това. Request for name Mark Jackson. My relative and I are planning on throwing a surprise party for my father's birthday, so I need next Friday, 9th of October. Аха. To make some... Значи 9 октомври. 9 октомври. Девече. Да. Нейм Ханс. 16.10. 9.10, 16.10 и по? Еми нищо. I would appreciate if I could get the next week off. Enjoy някакъв фестивал. Ок. 9.10. А, тук има още нещо. I need the next 3 days off so that I can go to visit my sick father, who is very sick. Дяр, Марк, тук може да чете. Тук има заключен шкаф. А, белезници. So kinky. What? Open. Ей, тук пак има нещо за отваряне. Dear Mark, as you might have noticed that corner next to you... Така, next to you is now overt in paint. You might wonder what happened. Well, you see, one of the maintenance guys, Frank, I think, asked me to get rid of those old paint buckets from our storage. As they were taking a lot of space, I decided that it would be the best to temporarily store them in the corner. Unfortunately, I tripped while carrying one of them and it spilled. I was able to clean my desk and the interior of the safe, but the paint on the wall floor and on the top of the safe dried before I could clean them. So you should probably order some cleaning chemical for the remaining parts. Anyway, since the safe... What the fuck? Where... I think they've painted some small dots on them to make dialing the correct combination possible. I can't read the dials anymore, but the correct order combination should be red towards our western station, white towards the church, yellow towards the fire station. Значи тук има някакъв код, който трябва да видим. Е, чакай, я пак кажи ти за това с цветовете. Така, red towards our western station. Red, west. Къде е west? West, кое беше? West е горе. Не, west да. Е долу. West е горе. Не, долу. Не, what? Чакай, стой. West. Чакай, има компас, има компас. Ето, брат, вземи компаса. Не, west е вляво, идиот. Така? West. Red, west е вляво. Ево, къде? Сега ще кажа, чакай. Yellow
towards the fire station. Ха? Не знам къде е fire station. Добре, да, white. White towards the church. What the fuck? Къде е да church, къде е да сте? А, лай. Тука са. Кардан, полис, байер, сити, байер. Church, ето Church of City and Nigelo. Police Station, City Hall, the West church? Police Station. И да какво? The Church. И да фарниш се? Да. А, ето го. Church. Горе. Сега ще кажа, горе. Значи, сега ще кажа от компаса какво е. Нагоре е North. North, значи нагоре пак. Да, значи то се пада норд. Да. А Йело се пада... Йело се пада... Fire Depth. Хамшън Fire Depth, съм това ми. Fire Station. Fire Station няма. Ми добре да речем Fire Depth, то къде се намира? Ами... Посока ми кажи. Ясно, мисля, че на Ист. Исток, значи. Значи Ист, да, Исток. Ист, който трябва да се води... Така. Не. Пак се отвърлих телефона. Човек, какво? Как така? Брако, ни тази карта, където да разбереш. Да, тук много мога да видя. Ако ли тази карта, къде да разбереш къде са нещата, как? Всеки си има някакъв код, между другото, за шкафче. Да, видях. А, рождените дни, бе, брат. И аз това гледах, ама не става, много числа са. Хардинг. Къде беше Хардинг? Код Хардинг, ето го. Майел Десон, 12 бърди, is coming on the 16th of October. Значи 12, 16, 10. Какво? Хардинг? Я пак? 12, 16. Не става. Няма, много са. Шестнайсти, майкоу, десети, не, чакай да на другия, Джаксон. Witness name officer in charge. 9th of October. Чакай, че стреснах, че се съм докучих ми друга ста. 09, 10 не ста. Добре, да оправим тия с картата. Police Station... Тук също има нещо друго. Ко? A, B, C, D, F, G. 0, 1, 2, 4, 5. Insert, sort. Да не знам за кое е това. Това какво трябва да е, човек? Моля? What? Тук трябва да сложи нещо. Чакай. Защо няма спринт? Ние трябва да разберем и уния код в другия край. Ей, тук има някакъв код, но той не знам дори за какво се ползва. Ще я взема стълбата, мое не потреба. Ще я сложа е тука. Направи това. Кое, какво се опита да направиш? Е, тази малка машинка и намерих порано да сложа тук и не да остане. А, тук можеш шкафове, бе, човек. Да, няма нищо вътре. Important. Така.
Information, мога да зумвам. Чех се. Вай, човек всичко оглежда и то може да въртиш айтамите. Да. И какво намери ли нещо? Ни. Due to a recent incident that resulted in death of an officer, the following rules are enforced in effect. Two officers... Брат, не мога да видя до там. Как да... Ага, тук му се сумни, бе, брат. Two officers at minimum are required for any handling of a single prisoner. When prisoners are secretly locked into their cells, one officer is enough to keep an eye on them. During transportation of prisoners, at least four officers are required to be present. Each new prisoner must be searched carefully for illegal dangerous material. At the end of the day, an officer has to perform a quick search of the prisoners as well as checking the inside of their cell for contraband. Prisoners often try to hide possible weapons in places such as their shoes or socks. Inside the cells, contraband is most commonly hidden under the beds, behind the radiators and toilets, or on top of the pipes and lamps. Значи мога да намерим нещо така. Добре, знам какво да правя. Each confiscated item has to be reported formally with an R5-15 report. Informing your superior is always necessary. Increased uses force allowed when dealing with prisoners. Little bit of violence. Добре, знам какво мога да направим. Тая стълба. Ще се качим и ще видим дали няма нещо над лампите. Защото там си крит контрабандата. Да, тука... виждам лампа. Аха, виждам някакво ковчеже. Не, това е лампата. Да, е другия сел. Единствената, която не свети. Другия сел. А, тук се вижда нещо. Тъп. Един чупик тъп колектабъл. Това е щакто. И кой е колектабъл? Не знам. Контрабанда? Нещо, не... Ага. Не мога разбера какво е. Тук е нещо, под леглата пише, че има някакви неща. Дек мога да се намерят или зад радиатори. Тук има нещо в кутията. Че взела ли си го? Да, да, да. Она е малката ружавка. А, зад радиатора има нещо. Нож. Шиф. A sharp makeshift knife found in one of the cells. Ето чува. В туалетната има ли нещо? Не виждам. Не пише нищо на него, някакъв код или нещо. Нема е нож, в смисъл... Ще я видя тук. Тук зад радиатора нещо. Протокира нямаш. Тук няма нищо. Лампите, чакай да огледам лампите. Something is blocking the door. Какво бе? Тук няма нищо по лампите. Чупи тръжката бе. Та е лампа. Ко стана? Бъгнах се. Мозък. Пала го скъсам, не ще има зад него. Не. Много е трудно. I can't reach it. Охо, разбрах. Цак. It's tied and shut with a piece of rope. Дай ножа. Drop it. Ма, то... Ще го вземеш от земята? Да бе. А, бе. Ага.
е ставен, защото е piece of rope. Ето, срязал го. О, да. Сега, това може да влезе. Влезе. Така, inspect. Move camera. Чакай малко сега. А, добре. Излезнах. Ма не знам как ще се върна. Something blocked the door. Ето това блоква the door. Взех го. Ето, метла. Тук има нещо. Пак кодове, братле. Evidence. Какъв evidence? Тук това е locked. Danger high voltage. Brother, what do we do here? Мисля, просто отворихме една врата и какво? Ами отворихме си още един пазел. Да, ма... Какво трябва да го правя това? А wheel е какво? Locked? А то даже е заключено. Добре, ще го измислям. Чай да прочета до останалите неща. Tasks, я да видим. During my shift last night, I was organized some files in the storage room. And when I left, I heard some noises that sounded like something falling onto the floor. When I tried to go back to check, I couldn't get the door open. It seemed like the door was jammed or something. So you should probably get one of the main trance guys to take a look at it to see if they can fix it. So could anyone get the main trance guy to take a look at that? Formal notice. There are new regulations concerning vacations due to some cares of the provision system. From now on, we have to store all requests for days off so that they can later be audited. What the fuck? In the case that you want to take some days off from work, write an official request and leave it to the desk for preview. Captain Jackson. Ико? Нищо не разбрах. Ти какво правиш тука? Брода, what are you doing? Николе? И като че си разбрали нещо? Не, нищо. Буквално са някакви рандом неща. Че е този нож да го сложа някъде, че мое не потребя. В един слънчев момент. Брат, това е твърде сложно, бе. Какво трябва да направим? Това е този код тук. Чакай малко. Ако това тук е... Това... Ого, Никола, то тук има отсака, бе. То компас ще не трябва. Ние насам, като погледнем към сейфа, сме на... East? Да. Я пак му прочети бележката. Edit doors or Western Station. Western Station, чакай. Western Station, no? Чакай. West Station е флаг. Ако това е West, значи на South. Добре, чакай се. West е на сам. Така.
Другото. Чакай. Тянула изтечен. Значи, другото. White towards the church. Което беше на къде? На Норд? Да. На Норд. Значи на Норд ни отива де-факто на дясно. White, нали? Да. Добре, така. Yellow towards the fire station. Което е? То няма fire station. Има fire depth, което е на east. East? Да. Ага, наобратно се пада. Това се пада насам. Не става... Мисля, че му фанах цяката, ама... Ако това се пада по-на... на северо... Брат... Не, не мога го измисля. The fire station. Where the fuck is the fire station? Не, чакай. Ще изваря компаса. И ще гледаме картата с компас. Ма не, то пак из тук зака запад, закът. Да, ето то си го пише North, East, West и South. Чакай. Аз чакам. Чай да огледам компас. Тъй. Right towards the Aura Western Stations. Това ли бяха? Не. Кои стейшнзите са? Са горе и долу. Чакай. Мам. Ако това е... Пак намерих нещо. Collectible number 7. Май само в това му била. Какво се опитваш да направиш? Ами, виж, примерно... Yellow towards the fire station. Towards the fire station. Да, тук, а fire depth има с червено отгоре. Там, кръфицата, или какво се казваше. Който го има на east и на и в центъра. Смисъл червено. Виж, кърфиците има златни, оранжеви, червени и сини. Mm-hmm. И зелени две.
А, да. Добре, значи имаме два Fire Depth-а. Да, чържа е с синьо, ма има и друго синьо долу вляво. Ако беше другото, Saint Charger, Fire Station и Western Stations, които предполагам са всичките, които са на West, които са с златно и са долу вляво, горе вляво, горе вдясно. И това са. Какъв беше то Fire Depth? Fire Station, ма кой е Fire Station? Маля чуева, тая игра направо. Какво е това чудото? Ти не може да го измислиш. I'm spinning like a ballerina. Чакай. Пак има някакъв. Кво е Fire Nation-а? А? Fire Nation-а. Чуваш ма? Fire Nation. Fire Station-а. Йоу. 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 Трябва да е тъй. Тъй. Чържа. Чържа е... А чържа, кой цвят беше? White. East. Western нещо си. Много е тегаво това. Това колкото е hour за в playtime. Дори другото уж го не сметнах и пак не стана. Добре, брат, какво иска това чудо? Това е направо някакво мъчение, човек да го мислиш, ще го мъдриш. Същиш да е лесно да кажем чат, помогнете ни, ама нема чат, защото няма кой да гледа. Чат, тук почнах и подсъдни да търся защо едното въже е червено. Тук има нещо. Каква е тази джунджурия? Weird tool. A small tool with a triangular head. It can probably be used to open something. What to open? My head? Чакай да му видя това нещо триъгълно. Триъгълно? Или квадратно? Ами, триъгълно е. Отдолу, в смисъл отвора му. Я? Я го ще да видя. Чакай. Някоя мивка ли какво? Или в кенефите? Какво мога да отварям с това? Много глатам. Да, и аз така си мисля. Да не да отваряш капчето това нещо. Тя ще почна да го гледам. Тук има обувки.
Мога да видим дали не са си крили нещо в обувките. Но не виждам да са крили нещо. Ах, ма той има бележки по това локърчето, бе. Да, имената на хората. You should know... Бай... А, what? Бай, чакай. Да. А как да го остася? Ми, на земята. Дай да видя. Hans, you should know by now that you should secure your locker with a standard issue padlock instead of whatever this abominatata that you currently use is useless. Yeah, you want a formal citation? I recommend you to take one of the extra padlocks from the storage instead of to use your employee ID. Aha. Ah, employee ID. Къде е това? Как се казва това? Hans? Не. Терлинг. Колко е мазан на снимката? А, той локъра му е много... А, и тук май ще ми трябва тая джаджа. А, не бе, то това е нормален пъзил. Да, окей. Файн, файн, файн. След това ще го мъдря тук какво ще става. Няма да му видиш локъра, много е странен. А, oh, what the fuck? А? Топки трябва да идват там, те. Да, ма аз нищо не мога да го измисля. Трябва да идват по местата си топките. What, това защо отива толкова много е? Защото има някакви ограничения. И това само е да иди тука. Не бе. 20 the Nutnoma Chenny. Ми дай да пробваме. Сега свали и тая. За може да стане и така. После... Тъй. И сега какво? Ако си го мисля както е... Easy. Давай. Аз го направих. Не, чакай. Абе, за кого го сваляш надолу? А, да. Вой. За кого? Айде, Кери. Вой, човек. Не мога да повярвам. Дай му, бе, Герги. Сега няма да има нищо вътре. Човек, не мога да повярвам. Аз викам, какво там таковаш? Мърдай го това нагоре. Какво има вътре? Шапка, гащче, чорап и лист, който мога да прочета. Чичи!
Да, ги направи. Dear Mr. Sterling, никога не чува се някакъв статичен шум от теб, не знам. From where? From, не знам, exactly. From your microphone. Клахдон, пост, лон, марк, Тухан, Стерлинг, Чарлдон, полис, нещо си. Така, Dear Mr. Стерлинг. Да, чува се. Чува се тът. Не знам какво е това. Нещо от микрофона ти. Е, да, ма, не знам как да го правя. I'm afraid you do not currently qualify for a raise furthermore. As you are currently in pay grade 2, you cannot get the salary you ask for anyway until you are promoted to the rank of senior sergeant and this raise to pay grade 3. Since the promotion requires at least 10 years of service, you are still quite far away from it. If you have any further questions regarding the topic, please check the officer's guidebook before contacting me again. Sincerely, Лара Фердинанд. Добре, Лара Фердинанд. Тези а останалите? Топки бяха за нищо, това ли искате да ми кажете? Ханс. Ханс, моля те, оставям ти бележката тук. Поне успяхме да направим един пъзел. И сега му гледахме гащите просто. Се гръмна. Сейм. Пише, че се крият някои контрабанди по гащите. А, по чорапите ли? Чай, тия локъри, не мога да ги отварям с тая машинка. Не. Не. Добре, какво мога да отворя с тази машина? Pay grade 2, pay grade 3, at least 10 years. Да, значи не е служител дълго. 23-10, какво е това? Октомбър. Всички ти имат 10. Смисъл? Ами, оня Стърлинг 10 years, тя са октомври 10. 12 бъде коменон да 16 в октомбър. Тя колко часа са? Не знам, вече от сигурно 2 часа съм мъчим и сме направили само 2 пъзела или 3 от всичко. Фантастико. И аз така мисля. Аз също не мога феран, че отворихме този шкаф. И аз. Беше такова мъчение. Сигурно. Да, не за колко време бяхме на тази порция. Много. И аз накрая измислих нещо, ма не знам аз как го измислих и стана някак си. Щях да го объркам, но ти ми помогна да не го объркам. Ез. Teamwork. Ако бях сама, щях да го объркам още 30 000 пъти. Уф, маха! Маха! Локт. О, майко. Маля тая игра трябва да продължим, човек. Аз докато ние миним, няма да мирясам. Харзин. А, намерих. Брат, много съм тъпа. Къде е машинката? Намерих къде да използвам ела. Буквално видях ела, Николе. Чакай. Ето. Мале, как не го видях до сега? Ето. Оп,
Оп. Какво е това? Сега, оф. Още по-зле. Какво са прави тук? Някакви капачки ще въртим. А. What the fuck? What? А, трябва от едното да отиде към другото, ама то трябва да следиш жичките. Едното към кои? Къде трябва да отиде? Къде и какво? Чакай малко насам. Евентуално. What? What? Ето механизъм бе, човек. Какво? What? Чакай малко. А! Нещо направихме. Чакай. Чакай, чакай, чакай. Светнаха? До сега не светяха. Е, да, ама... Файда, че светят деца века. Чакай да видим някъде тук нещо, лампи. То няма лампи, то няма други лампи. Зиси, че лампи са горе в лево. Те ще пробваме. Не, да, както си предположих, няма стане. Брат, какво е това? Аз хубаво го отворих, ама... То какво иска? Не знам. Къде не е случайно да има пак за тая машинка? Камера, екшън. Снимам. Не това го имаш на трейлера. Да, ма не знам как работи, заключено е. Взема с машинката. Опа. А! Нали беше заключено, бе? Що мога мърдам? Е, тия бутончета отстрани. А, значи можем да ги движим. А, ние, човек, виж, правиш нали тия бутончета, намираш кода и цъкаш. И се отваря, нали, ще спиша много. Добре, ма то. Трябва да разберем кои са две числа, които ти пасват ли какво? А, просто трябва да нацелиш къде да го цъкнеш. Давай ти цъкай, аз ще спаме локта. А, ето, цък, цък, цък и до тук съм. Цък, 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 а, цък, о, чакай. Да, а, не, цък, чакай, цък, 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 не, цък. Не. Не. Готово. Това беше толкова яко и рандом. И сега какво? Отключихме го. И ми дава Soul Jackson. Ключ. Айде, айде. А, някъде искаше ключове? Именно. Чай да видим какво има още вътре. Някакви други глупости. Къде искаш ключ? Е, тук. Но вече тем. Вземи му ръката. Къде? А. Добре. Ох, майко. Имплай иди. Имплай иди. 10987. Ей, това му е. Кода. Къде е Джаксън? Кой е Джаксън? Ето го Джаксън. Диктувай. 10987. Чакай. Той е ръде на 10-10. 9. Оо. No. 8. 7. 7. Готово. Изи. Още за четене. И има обувки. Чай да проверим дали няма скрити работи. Не. Добако. Добре, дай да видя нещо друго ще не трябва ли? Дай да четем. Или това е? Sorting Machine Manual. А, BR5 Punch Card Sorting Machine. Turn page. Chapter 5. Employee data. The default employee data format is designed after Eldenburg's government employee data standards for formats user and the cities of Tataka, chapter 8 and 9. This data format contains the main essential information needed for management
of government employees. Unlike other common standards, the duration of employment is also... Whoa, не ме най-пред мен, не виждам. Also, unlike other common standards, the duration of employment is also including the date. Below you will find the data categories and the corresponding sex. Include all male, female. B. Marital status. Include all unmarried, married. Aha, код. Значи имаме 0 include all, 1 male, 2 female. 1 unmarried, 2 married, 3 with all the data. Skin tone. Значи буквата, всяка буква А отговаря на пол, Б отговаря на статуса им, нали? За връзката C skin tone, D profession, A salary, F age, years employed. Добре, това ще е полезно. Ето ти го в ръката, ти не моля. Не мога ти го оставя в ръката, затова ще го туря е тук, на маса. Има ли друг пейдж? Не, той беше. И какво? Какво държиш? Също. А. Защото гледам pay grade. Pay grade 2 и pay grade 3, защото го пише на Sterling на бележката. И гледам числата. Хардинг. Не знам за хардинг какво трябва да е. Къде го? Къде остава на... А ключа за къде е, виж? Шкаф някакъв. Да, за ето шкаф. Mm-hmm. Трябва да разберем и това, и тука с West East дърбъра. Да, това ще го бяхме разкрили, не мога разбера какво иска. Има компас, използвай го. Дори не знам къде е компаса. Ето го бе. Е, на мастерто. Много готина игра, между другото. Кеф има. Е, такива да мога да мисля, ама да не мога да мисля. Това сега, тия като ги мърдам, какво трябва да се прави с тях? Че тук нямам си една идея какво да ги правя честно. Оврата ми умре. Мен гърба ми, газа ми и очите ми. Добре, нищо не даме дома. Това трябва да го разкрием, според мен ще ни отдаде много възможност да направим фото идея. Mm-hmm. Още не мога разбера за последното шкафче какво трябва да се прави. Трябва да му е кода на това. Probably е тук вътре. Да, най-вероятно, ма никът не може да го отковаме. Какво ще проши различни комбинации, докато не стане ли? Ми един път така ми се получи в Escape from Mirala. Ходих. И ми се получи, направи го хода петка. А ти знаеш колко много са комбинациите с числа и ми се получи на третия път. Мхм. Но то едно тъпото, че искам се пробвам пък буквално ето тук го пише. Red, white, yellow. Towards or Western Station. Towards, ама им трябва да имаме предвид си тези неща. Towards, защото виж, на едно си е towards. Towards, да. Срещу. Да. The Western Station. Пак си е West, значи. Не е глупости. Ако е срещу, гледа на другата страна, което другата страна от West е East. Така, Western Station. Срещу Western Station са води East. East, да. Не, глупости.
Не, ако трябва да ги конектнем, срещу Western Station е South. Защото има сграда до това. South го направи. Ма кои фар? Ти знаеш кои е това? Не. Ето West Station има долу вляво, горе вляво. Да, ма West, West, West е запад. Да. О, ще пригрея. А искаш не да си легнем и утре да го продължим? Да, да ти кажа, няма че откажа. Защото на мен ще ми се залепят. Как е? Клип снимаме, нали? Всичко е точно. Ми би трябвало. Маля, това сигурно сме го играли 3 часа. Ами Пропаднам?